За да предотврати недостига от лекарствени продукти, Министерството на здравеопазването предлага някои от тях да бъдат изписвани само с електронна рецепта. Промени в наредбата, която определя реда за продажба на лекарствата, са публикувани за обществено обсъждане. Как оценяват фармацевтите обаче тези предложения? Въпрос към Антон Чавдаров, когато включваме сега на живо. Тони, здравей! Здравейте, аз съм заедно с Евгений Антонов, председател на регионалната фармацевтична колегия, и доктор Константин Качулев. Добро утро казвам и на двамата. Първо към господин Антонов, кажете ми всъщност как вие приемате това предложение, това ново въведение за още лекарства с рецепта, и смятате ли, че то ще реши всъщност проблема с недостига на медикаменти? Добро утро, Тони, добро утро на зрителите на Нова телевизия. Електронно приложение, електронно преписване на лекарствени продукти. Това е всъщност, което се въвежда. То е с цел да се ограничи недостига на медикаменти за диабет, антибиотици. Това са в частност лекарства, които ще влезат под задължение от 1 октомври. За изписване само единствено и изпълнение на електронни предписания. Дали ще успее да изпълни целта си, това нововведение зависи от нас, които изпълняваме, лекарите и пациентите, за да можем всъщност акуратно да проведем този процес на това нововведение. От 1 октомври, когато влезе, до тогава имаме достатъчно време. Има приложения за лекари, които членуват в Български лекарски съюз, да го изтеглят. ERX се казва. Те могат от сега да започнат хибридно да изписват и лекарствата на бяла рецепта, както до сега, и електронно, за да могат да свикнат с настройките, с полетата, нали, чисто, от опит, да могат от 1 октомври да не се създават опашки, оттам вече да имаме и пациенти, които да нямаме също пациенти, които да се връщат, да трябва нещо да се коригира. Не дай си Боже, в бързината, съвсем без диска, лекар или фармацевт нещо да се обърка в терапията на пациента. Доктор Качулев, а как ще си спечели доверието на хората? Като чуят, може би и по-възрастните рецепти, може би си притесняват. Сложно ли ще бъде всичко това? Особено за възрастните доверието е спечелено. Ние имаме електронна рецептна по здравна каса, която е въведена и тя функционира много добре. Целта да се включат тези две групи лекарства е много ясна. Вие като национална медия много добре отразявате моментите, в които има недостиг на лекарства, особено в групата на антидиабетните. А и много сериозен е проблема. Знаете, Европейската комисия много набляга на антибиотичната резистентност. Какво означава това? Трябва внимателно да се подбират и изписват и отпускат лекарствата, антибиотиците, които лекуват инфекции. Това е целта на законодателя, да може първо да се съобрази с тази централна политика европейска, която е за ликвидиране, за намаляване на антибиотичната резистентност. Сега не е ли така? Това ли е проблем? Не е така. Има, мога да кажа, прекомерно изписване и отпускане на лекарства от този клас. Знаете, скоро излязохме от пандемия. В пандемията нямаше ясно очертан протокол. Лекарите в своето си право, те изписваха антибиотици, особено при консултации, които се налагаше да се изписва, и това ставаше все по-често, защото инфекцията беше непозната. Още в самото начало, по-нататък им водеше до риск от вторични инфекции. За антидиабетните е малко по-различен проблема. В предварителния разговор аз обясних, че един от проблемите при антидиабетните е, че инсулините и други медикаменти от групата, които са против диабет, те имаха проблем с капачките на самите инжекции, които обикновено се правят в Китай, а ние знаем политиката за нулев COVID при Китай, при което производствата бяха намалени, веригите на доставки бяха нарушени. Оттам произтече проблема. Проблема беше световен, не само в България. Имаше период, в който юни-юли месец нямаше медикаменти. Колегата Антонов е тук. Той работи на терен. Много трудно се намираха. Имайте предвид, че медикаменти се изписват и не само при диабетно болните от тази група. Има и други състояния, при които се изписваха тези медикаменти, и това наруши доставките.
Освен проблема с доставките и, както вече казахме, прекомерното изписване на такива медикаменти, друга причина за загубата, за недостига на лекарства има ли? Има ли злоупотреби с тези бели рецепти в момента? Злоупотреби с белите рецепти... Се използва неведнъж тази рецепта. Вижте, тук говорим за хронично болни с диабет. То е логично да се използва сега в наредбата. Ясно е описано, че една рецепта, която се изписва с по една опаковка, да кажем, за един месец, тя може да е за многократно използване и тя да е до 6 месеца. На 6-я месец наистина пациентът трябва да направи своя контролен преглед. При антибиотиците не е точно така. Въпросът е, че ако не е добре обяснено, тогава се случва майки или някои хора, които да употребят още един път тази рецепта. Но большинството от колегите, те акуратно изписват върху рецептата, кога е отпуснато, така че следващия колега, при който да дойде тази рецепта, да види, че е отпускана някога. И последно, оптимисти ли сте, че няма да има хаос от 1 октомври? Първо да направя своя коментар. Не очаквам да има хаос. Както и колегата Антонов призова, нека лекарите да си свалят това приложение. Става или с пик на НАП, или с входа, който е в ПИС системата на здравна каса. Приложението е елементарно. Попълва се както всяко едно приложение на телефон. Рецептата се изписва по определени правила. Нека да тренират до 1 октомври и да може да има един плавен преход. За да няма хаос. Ние също като фармацевти да имаме много повече изпълнение на такива предписания, за да можем да видим къде евентуално може да има грешки, да се отстранят и пациентите безпроблемно от 1 октомври да започнат да ползват вече 21 век приложения електронни, в които вече нищо не се губи, ползват си, виждат си хронология, какво, кога им е изписано, какви терапии. За лекари, фармацевти и пациенти това ще е по-добре. Звучи добре, както се казва. Завършваме от тук. Това е от Петрич, от мен и моите събеседници. Много любопитно ще ми е сега, Тони, да видя колко добре звучи тази идея, тази апликация и дали тренира също така с тази апликация вече за 1 октомври. И доктор Гергана Николова, освен общо практикуващ лекар, тя за